Ще снимаш? Ще не момче. Вот. Вай. Във водата, нали? Какво направи? Гледай. Еми, мамо. И лапки, вот. И ти подпори. Лапки учи чисто. Страх го е обаче. Как се дърпа от водата като котка? Как се дърпа от водата? Искам да се намокри. Това мокър. Да може да се мочи малко. Ма, тук много мек пясък ме потъвам. И какво ще го правиш? Той плува пак. Милички, милички. Тук много потъва пясъка, да знаеш. Айде, стига долу.